Здравейте с прогнозата за времето на TV+. Утре мъглите и ниската облачност в Дунавската равнина ще се задържат през почти целия ден. Там ще остане с отрицателни дневни температури. Облачността над източна България ще се разкъса и ще намалее до предимно слънчево. От запад над страната ще се появи средна и висока облачност, която до вечерта ще обхване и централна България. В следобедните часове на Черноморието ще бъде слънчево. Ще духа слаб югоизточен вятър, а максималните температури там ще са около 7-8 градуса. Променлива ще бъде облачността и в южната половина от страната с повече слънчеви часове след пладне. Към края на деня на места в югозападна България ще превали слаб дъжд. Дневните стойности там ще са около 7-8 градуса, в София ще бъде около 5. Над планините ще бъде предимно слънчево, но от запад облачността ще започне да се увеличава и след обяд над масивите от западна България ще превали сняг. Ще духа до умерен югозападен вятър. На Пиренейския полуостров, във Франция и на Британските острови ще бъде ветровито, с валежи от дъжд на места интензивни. Все още преди обяд дъжд ще превалява и в Италия, но вече е значително по-слаб. Сняг ще вали на Скандинавския полуостров, в Финландия и в северозападните райони на Европейска Русия. Над останалата част от континента облачността ще е разкъсана почти без валежи. У нас в петък облачността ще намалее над почти цялата страна до предимно слънчево време. По-значително ще остане в крайните източни райони. Дневните температури ще се повишават. В събота и неделя ще има по-значителни увеличения на облачността, на отделни места е възможно да превали слаб дъжд. В понеделник валежи не се очакват, а облачността постепенно ще намалее. Такава е нашата прогноза. Желая ви хубава вечер!